Това са Асен, Ния и Дарина. Запознахме се с тях преди 9 месеца в изключително труден за семейството момент. В продължение на 23 години Асен води нормален живот с трансплантиран бъбрек. Миналата година обаче се влошава и се налага отново да преживее ужаса на хемодиализата. Всичко вече е ясно. Спешно трябва да бъде извършена нова трансплантация. Донор има, но не и средства за процедурата. Точно тогава едва 7-годишната дъщеря на Асен решава да започне кампания за събиране на нужната сума, за да продължи да играе със своя татко. И заедно с добрината на стотици хора, през март чудото вече е факт. Това е Асен днес. Срещаме се на същото място, където и преди 9 месеца. Носи ни торта, за да почерпи за третия живот, който живее. От успешната трансплантация са минали точно 2 месеца. И макар да трябва още време до пълното възстановяване, вече прави всичко онова, за което доскоро само мечтаеше. Занимавам се с Дарина. Помагам на съпругата ни вкъщи. Ходя на пазар, водя детето на училище, взимаме съответно. И се радвам на природата, на пролетта, която настъпи. А сълзи в очите на порасналата Дари вече има само от щастие. Ти вече играеш ли с тати? Да. Как протича един ваш ден заедно? Ми, прибирам се вкъщи, тата понякога ми помага да си пиша домашните и след това може да си поиграеме. На какво играете най-често? Ми, гаделичкаме се. Накрая, нека не забравяме, че истинското щастие е в малките неща. Да заведеш детето си на училище, да отидеш на пазар, да приготвиш вечеря на любимия си човек, да наблюдаваш пробуждането на природата. И в това животът да е пред теб. Тате, намислиш ли едно желание, което да ти се сбъдне в новия трети живот? Намислих си, тате, да духме и същечка. Да. Благодаря ти, моето момиче.